Нещата са в нюанси, а ти сега на кръстопът. Решението е вътре в теб. Потърси посоката към правилния път. Скъпи мои, вдъхнових се от един ридинг, който току-що приключих. И там ставаше въпрос за, че нищо не е черно, нищо не е бяло, всичко е нюанси. И много зависи от нас как ще погледнем тези нюанси и дали ще обърнем внимание на черното или на бялото. И ми дойде това музикално вдъхновение и си измислих току-що тази песничка. Искам да ви кажа, че денят ни може да мине и животът ни като песен или като тъжен стих. Така че вие решавате как да го изживеете и кой е правилният път. Blessed love!